Вие може да започнете да избирате процедури за избор на изпълнител, тъй като вече имате финансови средства, за изграждане на инфраструктурата. Но може да се възползвате и от процедура, която вече е открита, съгласувана от Агенция за обществени поръчки, обявена е в Европейски вестник и се очакват оферти в рамково споразумение, в което ще участват 6 или 7 строителни фирми, в които ще бъдат избрани, както казах, вече публикувано обявлението, до 8 ноември се подават оферти за строители. Единият вариант на това си ваше решение, да си направите нова процедура, другия да се възползвате по рамковия договор. Тук е момента да се обърна към строителните фирми в Стара Загора, че те също могат да участват, защото идеята е такава, ще избереме 7 или 8 строителни фирми, като за всеки конкретен обект, примерно Стара Загора, те вътре ще се състезават за най-добрата оферта. Наистина може да се възползвате и от това, или ако решите да вие да си направите процедура, но считам, че предвид на това, че все пак сме напреднали, одобрена е процедура, вие може да се възползвате. Очакваме ви в семейството на индустриалните зони, малко за инвеститорите да дам информация. Ние работим активно, това беше другия ми ангажимент. Работим активно. Към момента интерес има от една индийска компания, доста сериозен, която е в хранително-вкусовата промишленост. До края на този месец ще дойдат две немски компании, също да видят зоната. Както и чакам на 20 октомври ще дойдат китайски инвеститори, знаете, форума 16+1 беше в България, сега трябва да осребряваме ефектите от него. Стара Загора е едно от местата, които те искат да посетят. От тук нататък ще работим активно, така че да има инвеститори, инвеститори в производството, високите технологии, там където има висока надобавена стойност, защото целта, основната ни е да подобряваме ефективността на условията за работниците, именно по-добър стандарт за тях и по-добри условия. Това е благодарствения знак на общината за особени заслуги към града, свързани с отпускането на тези пари, които ще послужат за изграждането на индустриалната зона. Така че за мен е голяма чест. Благодаря ви. И ще продължим да работим, но за цяла България. Разбира се. Благодаря. Благодаря.